Дете, бе. Ами, от бебе, де. От дете. От бебе. Запали моето. Запали моето тяло. Винаги ще бъда верен. Винаги ще бъда до теб и Аз до гон. обичам ЦСК. Аз обичам... други отбори има ли? Не, само ЦСК. Обичам аз Черно море. Не обича Черно море. Обича ЦСК. Обичам Черно море. ЦСК. Обичам Черно море. ЦСК. Не, обичам Черно море. Добре. Кажи, че лъжеш. Не лъжам. Лъжеш. Не лъжам. Обичаш ЦСК. Ще щупа телефон. Той вече изглежда щупен. Абе, много си ми е хубав телефона. Ще го щупа.